на нашия регион, но и да покаже, че традициите са живи и съществуват и днес, и в наше време. Днес наши гости са представители от групата за изборен фолклор от Народно читалище Климент Охридски, село Седник, Седмирско, които ще ни покажат как е протичала седянката в миналото. Какво представлявала седянката? Това е било мястото, в което в миналото младите хора са си давали среща. Тогава е било времето, когато са се разменяли първите погледи, първите закачки. Тогава е пламвала любовта между тях. По принцип седенките са се правили, когато е свършвала вече тежката селскостопанска работа. И не случайно ние представяме днес близко до Голяма Богородица, защото всъщност от Голяма Богородица нататък започва с ритуала за клаждане на седянка, започва вече провеждането на седянките. Те са били от есента до пролетта. Какво всъщност е ставало по време на тези седянки, ще може да видите сега, благодарение на състава, който гостува при нас днес. Приятно гледане!